Здравейте! Предполагам, доста от вас не са очаквали това, но ето ме, тук съм, завърнах се. От известно време насам го обмислях това мое решение, отново да започна да снимам, тъй като ми липсваше да говоря пред вас, липсваше ми това да снимам. От време на време така си давам едни такива паузи относно снимането, тъй като нямала някаква конкретна причина. Просто не ми се снимаше. Аз съм от типа хора, които обичам да правя нещо, когато имам желание, а не на сила. Какво се случи през тази близо една година, в която не съм снимала? Всъщност доста неща ми се случиха, като започнем това, че започнах работа. Аз не съм качвала толкова видеа, но пък тези от вас, които са ме следвали, виждаха аз какво работя. Работех в детска занималния. Работата супер много ми харесваше, защото е свързана, разбира се, с деца, а аз обожавам децата. Честно казано, лятото ми така премина от работа вкъщи на работа. Тук там е така да изляза с приятели, да се видя с приятеля ми и това беше общо взето. Главно работех. Дори бих казала, че повече време прекарвах в занималнията, отколкото в нас. Не се оплаквам, доста така за мен лично натрупах опит в тази сфера. Взех си своите поуки, дори бих казала. Всъщност аз вече не работя там. Края на декември приключих с занималнията. За напред ще ви споделя защо всъщност вече не работя там. Защото съм решила от тук нататък да снимам по-сериозно, по-често да качвам. Стискайте палци това да се случи. Така. В това видео ще ви покажа моите подаръци от Коледа, които получих. Специално за да ви ги покажа в този вид, в който аз ги получих. Не съм ги ползвала, сложила съм ги така настрани, за да не ги пипам. Първо ще започна с подаръците, които получих от занималната, от работа. Единият подарък от колежката ми не мога да ви го покажа, защото просто вече е използван и не е тук. Получих от нея чорапки коледни, една коледна свещ и бомбонка, Линдор мисля, че беше нещо такова. Разменяхме си подаръци аз единствено с едно дете, тъй като детето се записа малко по-късно и нямаше с кой да се разменя подарък, а пък никое дете не трябва да остава без подарък. И от нея получих ето този супер красив тефтер. Много обичам тефтери. Той е ето такъв. Мога да си го използвам за да си пиша някакви неща, дори да се рисувам или манифестирам в него. Много ми харесва. Също така получих и една гривничка, която не намирам, не знам как. Ето я. Намерих я набързо. Не знам. Ето така изглежда. Така, преминавам към следващия подарък от другата ми колежка. Отново съм се запасила с супер много тефтери. Вижте колко красиво тефтерче. Чакайте, ще отворя да ви покажа. Тя ми го е дала с предназначение, което в момента не мога да ви кажа какво е то, но в последствие ще разберете. Така, от една майка получихме всичките учители. Направила го е тя сама ръчно, много красиво. Как се изсечила. Супер готина идея. От шефката ми реално получих. Тя подари на всеки различни подаръчета. Тези коледни чорапки. Една коледна, много красива
висулка. Знае, че обичам разни такива бижута. Ето това, което е като колие. Не като то е всъщност. Ох, не. Чакайте сега. Ето така някак си би трябвало да стои. Нещо подобно, нали сега не стои окей, защото трябва да съм с рокля. И също така... Секунда. Не, няма да го прибирам сега. Един гланц на Douglas. Не знам. Мой цвят е, който бих използвала. Това е от занимаването. Сега преминавам към подаръците от моите приятели. Първо започвам с подаръка, който получих от приятелят ми. Ето тези бутушки, които са изцапани, но нон-стоп ги нося, чисти ги преди да изляза. Супер мекички, удобни и са такава височина, каквато аз обичам да нося. Много си ги харесвам, нон-стоп съм с тях. Също така получих и други подаръци, но ще си ги запазя за мен. От най-добрият ми приятел получих тези коледни чорапки, които са много меки. Те са като котенци, вижте тук отпред и тук отзад, като лапички на коти. Също така и пижамки, много сладурски пижамки. А това е долничката. И материята е много хубава. Имах вътре и тези сладки. Така. Към коледният ми подарък ще ви покажа подаръкът ми от Египет, който е от най-добрият ми приятел. Един шал. От тези шалове, които си слагате на главата, когато сте в пустинята. Също така, кутията супер много ми харесва. Погледнете. Вътре има някакви сладки, не знам. Той каза много да не обръщам внимание на картинката, тъй като вътре са някакви други неща от картинката. Но пък кутията много ми харесва. Чаша. Погледнете колко красива чаша. Аз обожавам чашите. И разбира се, за къде без магнит. Каза откъде е това, но не запомних, честно казано. Преминавам към подаръка от родителите на приятелят ми. Тръбичката е много готина. И всъщност имам подарък и от лелята на приятелят ми. Е с тези коледни чорапки. Аз много обичам. Чакайте малко сега, че... Вижте само как се постарали да го опаковат. И понеже той е казал, че аз обичам розово, са ми сложили и розова панделка. Аз много обичам такива неща, които да декорирам, да украсявам. Съответно, не знам дали той е казал или не. Сега виждам, че това всъщност е коледно. Не бях видяла. Така, тук вътре. Сега ще го изкарам, за да го видите. Защото е огромно. Вижте колко красиво. И ето тук вътре си имам две големи броканчета, в които вътре
са ми добавили и 2 свещи, които мога да си ги сложа, което е много готино. Аз много обичам подобни неща. И миришат много нежно. Така. Дори ето така да го сложа на масата, пак ще стои готино. Преминавам към подаръка от Мерито. Повечето от вас я знаят. Тук се крие такава книга, която получих миналата година също за Коледа от другата ми приятелка. Но е по-различна тази книга. Си най-добрата личност в света. Много готино. Сега ще си имам 2. Те са различни, така че това е доста готина идея за подарък за ваш приятел, приятелката, дори гадже. Също така едни сенки, които бях и казала, че супер много ми харесват. Определено, т.е. конкретно 2 цвята, защото са такива розовки. Това е блестящо и това е розовичко. И тя ми ги е взела. Също така тук имам ключодържател. И тук имаме наша снимка. Много готинко. И нещото, което аз казах, че най-много ми е харесало от подаръка, това е... Погледнете. Сиси и шефът в кухнята. Много готино като идея. И на мен ми трябва, когато готвя, защото винаги се цапам. Така че нямам търпение да си я ползвам. Преминавам към последният ми коледен подарък от другата ми най-добра приятелка. Вижте в каква торба само. Тя турбата е по-голяма от мен само. Вижте. Така. Вътре се крие ето това сладурско... Как се казва това? Не знам. Кутийка, да речем. В които имам едно пухино одялце, което е розовичко с сърчица. Имам една шапка. Казах и, че много искам такава шапка, розовичка. Вижте. Че сладичко стои. Имам шоколад, милка с ягодки. Розово несесерче на Барби. Вече имам супер много такива несесери. За рождения ден ми подариха много. Имам една свещ. Много обичам свещи. Мирише уникално. Мирише ми на някакъв парфюм дори. Много красиво. Имам си една бисквитка коледна. Как ми се... леко се изчупила нищо. Коледна бисквитка. И си имам ето това. Този сет на Douglas, който е боди лосьон. Това е боди лосьон. Това е душ гел. Как миришат? Сега ще разберем. Не искам да го изпарям още. Добре. Това бяха подаръчетата ми за Коледа.